Book 2 Шест. Шест. Четене и писане. Четене и писане. Аз чета. Аз чета. Аз чета една буква. Аз чета една буква. Аз чета една дума. Аз чета една дума. Аз чета едно изречение. Аз чета едно изречение. Аз чета едно писмо. Аз чета едно писмо. Аз чета една книга. Аз чета една книга. Аз чета. Аз чета. Ти четеш. Ти четеш. Той чете. Той чете. Аз пиша. Аз Пиша. Аз пиша една буква. Аз пиша една буква. Аз пиша една дума. Аз пиша една дума. Аз пиша едно изречение. Аз пиша едно изречение. Аз пиша едно писмо. Аз пиша едно писмо. Аз пиша една книга. Аз пиша една книга. Аз пиша. Аз пиша. Ти пишеш. Ти пишеш. Той пише. Той пише.